приятели, аз съм Тратер БГ и това е парт 4, краят на Хопро, не точно краят, ще играя друг път, но като да се отпускам така, след някой натоварен ден предполагам. Така и това е краят обаче на партовете за тая игра. И така, добре. Четвъртият, мисля, че ще ми е най-успешен. Опа. Тъй като той е краят и ще свършим, трябва да свършим с добро впечатление за публиката, която гледа този клип. За да има лайк. Аз нарочно го казах. Добре. И също и абонати да има, каквито съм събрал сега 3. Или 3. Ето това ще просто успех. 3 абонати. Страшно сме. Добре. Май ще го обиколим целия мап. А той защо скача? Мисля, че скача само в края. Добре, както... О, това е един от любимите ми вороди. Окей. Така. Скачаме. Влезем ли обаче в портала? О! Въртим се на 180 градуса. Така. За сега добре. Така. И за сега добре, но... Не. Опа. Така. Оки-доки. Започваме. Качихме се. Но само докъде. Не. Така. Бързи сме. Но до кога? До сега. Имаме отговора само за броени секунди. Така. Добре, взем. Както и да е. Добре, ли? Окей-даки. Не. Значи то може да скача много нависоко, ама да лети не може. Това не е садващо. Садващо за мен. Винаги се чуда то как успял да влезе в тия триъгълници. А пък в порталите не влиза. Добре. Ще влезем ли в... Нямаше да влезем където и да беше. Този много се е тренирал. Лошо. Падахме. Моя нож е страшен, бе. Той влиза навсякъде. Триъгълници, портали. Къде ли не влиза той? Чудно как не можем да го продадем за повече от 100 000.
Айде! Имаме отвратителен зъмб, но имаме много пари. И честове! Айде! Да! Страхотни сме! Страхотни! Добре, сега... 1000! Не! Случва се. Пак е нещо. И че това е хубаво. Добре. Нож. Не е нож, но е първи. Point. Добре, точно. Подминахме един нож, не искаме да подминаваме втория, а искаме да го вземем. Ще имам доста да отварям. Определено. Така. Наслука! Yes! Пробваме пак. Са празно пропиляни точки. Добре, те не са на празно. Защото имаме пак за сет. Добре. Нож! Да! Това е страхотно! Кой нож? Yes! Да, бе, брат, бе. Това не е реално. Да, знам. Не е реално. Божичко мой. Мога да повярвам. Имаме нов нож. Стануваме ли? Не, ние правим клипове. Как ще стануваме? Страшен е. Ножа е великолепен. Yes! А пък за колко ли мога да го продам? Нямам просто думи. Няма да го продам! Ще си събирам за Butterfly. Колкото и да струва той, не ме интересува. Но този нож не си заслужава просто да се преотдаде. Не си заслужава. Как го въобще на прастите си? Той има. Така. Го забелязах. На този мап ли дадох? Аз мисля, че дадох на различните. Както и да е. Имаме си хубав нож, това е хубавото. Също. Олеле. Съм какъв. Това е парт 40, е страшен клип, страшен е. И тук май ще бъде неговия край. От мен, приятели, аз казвам чао.